Ето това е купичка 1, активия, банан и овесени ядки. Тук купичка 2, кисело мляко, годжи бери, чия, мед, овесени ядки. Като количествата, вероятно, биха били непремерени, но ние ги премерихме, за да ви покажем разликата в калориите. И ето го нашето решение. Овесни ядки, горски плодове, скир, подсладител и черен шоколад. И това тук ви решава проблемите, които ги има тук. Тук имаме достатъчно протеин, висококачествен и имаме най-малко калории. Здравейте, дами! В днешното видео ще си говорим за най-популярната фитнес закуска и защо не трябва да я консумирате, защото ви саботира и ви проваля резултатите. Както виждате, това видео ще бъде по-разчупено, пускаме го, няма да го режем, каквото стане, стане. Ивка ще готви, аз ще говоря и ще ви информирам по темата. Коя е всъщност най-популярната фитнес закуска? Поне това, което сме видели на теория и на практика е, че жените, когато желаят да започнат да свалят килограми, започват да закусват овесни ядки с кисело мляко. Да. Но не... правила това. Абсолютно. Да, виновата. Почти всяка жена го е правила и те не са виновни, просто това е генералната препоръка, която биха открили в интернет, когато започнат да търсят. Така че е напълно нормално. Ако желаеш, ти можеш да започваш да приготвяш някои от купичките, защото ние ще ви покажем, тя ще приготви 3 купички. Едната ще бъде по-скоро двете ще бъдат стандартни и ще ви кажем къде е проблема там. И третата ще бъде нашето решение, така да се каже. Всъщност, преди да продължим с видеото, ще ви помоля да харесате видеото и да напишете коментар дали и вие сте хапвали тази стандартна закуска. Овесни ядки с кисело мляко, годжи бери, мед, канела, всичко. Като първата купичка ще бъде с активия. Между другото, нищо против някой конкретен бранд или защото ще ползваме и скир, и кисело мляко, няма значение толкова бранда, по-скоро идеята и количествата. Първо, Ивка в момента измерва количествата, което по-скоро жените дори не биха го и направили в този случай. Биха използвали една лъжица, 4 лъжици, гледах днес рецепти в интернет, 4 лъжици, увесния, да кажем. Така че ние ще сложим от една страна на око в тези два варианта. В третата купичка, т.е. нашето решение, ще бъде доста по-структурирано. Да, първата купичка ще бъде овесни ядки с активия и банан. Като Ивка сложи приблизително 50 грама овесни ядки и един цял банан. Бих казал наистина доста стандартна закуска, всички сме виждали рекламата и предполагам и знам всъщност, че дамите биха започнали точно по този начин. Сега докато Ивка ги приготвя, всъщност мога да ви споделя къде е проблема на стандартната и най-популярна фитнес закуска, овесни ядки с мед, мляко и така нататък. Първият проблем е, че не си набавяте достатъчно протеин. И то не какъв протеин, а качествен протеин. В случая, при първия пример, протеина би дошъл от активията, колкото има, и от овесените ядки. Въпросът е, че не е достатъчен и като качество от една страна и като количество. Да кажем, ако вземем за пример една жена, която е 60 кг, започва да сваля, избрала е за по-лесно да си смята протеина на тегло, както и препоръчваме, и е избрала за по-лесно да го умножи по 2. Т.е. теглото си по 2 грама протеин на килограм, това са 120 грама протеин. Да кажем, жената хапва 4 пъти, да, Ивка сега добавя, прави втората купичка, добавя чията. Така, жената хапва по-скоро 3 пъти за по-лесно. Тези 120 грама ги разделяме на 3. Приблизително, за пример, да ме разберете. И се получават 40 грама протеин на 3 хранения, 120 за хранене. В първия вариант, ние ще ви покажем тук някъде на екрана, понеже Ивка ги сметна преди да започнем с видеото. Но
по спомен май се събираше около 18 грама протеин в 17. Да, в варианта с активията и овесените ядки и банана. Което по-скоро не би било достатъчно, ако тази жена приеме, да кажем, 20 грама протеин. Както казахме, и не е висококачествен, защото до голяма степен протеина е от овесените ядки, които са растителен протеин, който няма пълен аминокиселинен профил, накратко. Но няма да влизаме в детайли в това видео, просто искаме да ви покажем проблема и по-скоро решението. Така, Ивка сега направи втората купичка, която също е, би казал, оригиналната, стандартната рецепта, където добавихме кофичка кисело мляко, овесни ядки, мед, чия, годжи бери, буквално от всичко. Да, това е. Сега... Проблема с протеина го има и тук. Понеже отново количеството беше 27 грама по спомен, се събираше, което отново в нашия пример програмата се храни 3 пъти, няма да може да се набави или ще трябва да компенсира на следващите хранения. Вторият... въглехидрата беше около 80-90. Точно това ще я кажа, че нека да си поговорим за втория проблем. Втория проблем е, че в такъв тип закуска протеина не е достатъчен, както казахме, и въглехидрата е прекалено много. Обикновено, от опит мога да кажа спрямо нашата работа, както знаете и всъщност ако не знаете, долу в описанието може да видите част от дамите, с които работим. Имаме менторска програма за жени, работим с в момента над 70 жени, така че имаме доста опит и сме се чували за последните 2 години с над 1000 жени. Така че жените в такава ситуация... Да, в момента бих прави третата купичка, малко се разсеях. Да, жените в такава ситуация, да кажем, търсят за работа и искат да свалят килограми. И това, което виждам, че на практика се получава тези жени да са на около, грубо казвам, генерално 100-150 грама въглехидрат за целия ден. Грубо казвам пак, много зависи. А в такъв тип закуска, буквално жената се набавя целия въглехидрат за деня. Около 100 грама протеин, мисля, че около 100 грама въглехидрат имаше в вторият вариант, което е прекалено много. От друга страна, проблема на тази закуска е, че е доста калорична, няма протеин, както казахме, много въглехидрат. И може да не съвпада с вашите нива на глад и апетит. Тоест, доста хора не са много гладни сутрин, по-скоро са гладни вечер. А вие отваряте, така да се каже, деня с едни, мисля, че 700 калории беше втората купичка, която е с овесените ядки, с годжи бери, мед и така нататък. Така че това също трябва да го имате предвид. А бих казал, че 95% от жените, с които съм комуникирал на тези теми, не си набавят достатъчно протеин. Така че тези проблеми бих казал, че са съществено важни. Протеина е най-важният макронутриент, най-засищащия до една степен. И когато жените започнат да приемат и да се набавят достатъчно количество протеин, това оказва голямо влияние на нивата им на засищане и на външният им вид. Защото, както може да видите, всъщност ние не сме го говорили това, сега ще го засегнем. Последният вариант, използваме скир, който е високопротеинов, няма мазнини и има съвсем малко въглехидрат. Към него Ивка добави колко грама овесни ядки? 20 грама. Да, т.е. овесените ядки не са лоши. Да. Може нещо такова да се казва в видеото. Идеята е да кликнете. Но овесените ядки не са лоши. Лошо е, ако приемате прекалено много и ако си изяждате целия въглехидрат за деня на едно хранене. Това по-скоро е проблема, не че са лоши. Ако не се проследяват на кръвта и нещата, на око, може така да сложат повече отколкото трябва. Абсолютно. В третата купичка, както казах, скир, овесените ядки бяха 20 грама. Горските плодове колко са? 80 грама. Тоест, ето може да компенсираме, да намалим количеството овесни ядки, понеже са по-калорични и да увеличим количеството плодове, например замразени горски плодове и т.н. Да, и в третата купичка горските плодове са много по-низкокалорични от банана, който е в първата купичка. Точно така, да. И освен това, тук имаме и дори черен шоколад. Да. Вярвам, че на доста от вас би ви харесал. 10 грама сложихме, изглежда доста. Мисля, че... Тук протеинът е 40 и няколко грама.
20 и няколко грама и под 20 грама. Така че разликата е огромна. Тук помниш колко калории бяха? Около 420 ставаха. Да, като имайте предвид, че може да ги увеличите, може да ги намалите. Да, протеина ставаше доста, нали, 44 грама, което може, нали, примерно да се намали от скира и калориите съответно ще се намали. Да, това може да го съобразите. Идеята е, че тук, да кажем, говорим за решението и за осъзнатата жена, която ще седне, ще си нагласи спрямо нея, спрямо нейните вкусови предпочитания. Ако е по-гладна, може да увеличи горските плодове, ако не е толкова гладна, може да ги намали. Говорим за осъзнатата жена тук. Тези два варианта са по-скоро видях в интернет. Жената си го е приготвила, чува, че е здравословно, защото те продуктите по-отделно не са лоши. Те са си окей, те са супер. Въпросът е, че когато ги комбинираме, нямаме достатъчно качествен протеин, имаме прекалено много въглехидрат и това е равно на прекалено много калории. От друга страна, не всички сме еднакви, по-скоро всички сме различни и може да не сте толкова гладна на закуска. Имайте го предвид, няма лошо да хапвате малко по-късно през деня. Особено ако тренирате и по-късно. Така че това също е важно. И мисля, че това са проблемите. Може да ги покажем, да. Всъщност да, може да ги покажем. За да не местим фотото, ще изместим ето така. Да кажем, това е стандартно. Окей, това е активията с малко фокуса. Активия, банан и овесни ядки. Това като... ми беше закуската едно време. Да, ето тя се признава. Това се го ядях, да. Но се запознахме и се оправя. Така. Да. Тук може да се сложите нещо за цвят, канела, какао, нали, може и още неща да слага жените вътре, но това е просто пример. Казахме проблемите. Втората купичка, само че тук ще е малко по-трудно да наклоня заради меда, само че ивчета хващате лицето. Не е така, май е добре. Така, овесни ядки, не се вижда много добре. Да, може и така леко. Хоп. Овесни ядки, чия, годжи бери, мед. Кисело мляко, което е пълно маслено, 4,5. Да, да кажем, жената вероятно може да си избере по-ниско маслено мляко, но след тая пак е доста такова. Пак има калории и няма достатъчно протеин. И ето го решението. Скир, овесни ядки, черен шоколад, горски плодове. Подсладител сложи вместо мед. Подсладител, да, вместо мед. И по този начин, да, хоп, тук сме, по този начин може да решите проблема на най-популярната фитнес закуска. Надявам се, че това видео ви е било полезно, че ви е харесало, че сте разбрали нашата идея и че ще коригирате тази грешка, защото наистина това може да ви спъне доста резултатите, ако си набавите целия дори повече въглехидрат за деня на закуска и отделно ако сте на 1400 калории, да кажем, вие си изяждате половината калории на закуска. Ако това цялото нещо е съобразено във вашия макронутриентен план за деня, може и да сработи, но не ви го препоръчвам. Просто може много по-добре да бъде направено, много по-равномерно да бъдат разпределени макронутриентите. Няма да правя видеото по-дълго. Оставяме ви с две други видеа от нашия YouTube канал и ще се видим в следващото видео.